Полицейско присъствие ще има в районите на пешеходните пътеки около училище и детски градини в Бургас. Екипите от униформени служители са разположени в близост до учебните заведения в часовете, когато се наблюдава струпване на деца и родители, т.е. преди и след края на учебните занятия. С превентивна цел се прави това. Някаква кампания ли е обаче или органите на реда ще присъстват трайно по тези места? Цеца Алексова ще ни каже. Добро утро, Цеци. Здравейте! Специализирана е полицейската акция. Виждате вече, униформените са на кръстовища около училища и детски градини, не само в Бургаса, на територията на цялата Бургаска област. Акцията започна вчера, но каква е нейната цел? Дали тя ще продължи само тази седмица или по-дълго? Сега очакваме от началникът на пътна полиция в Бургас, Пламен Николов. Здравей! Добро утро! Акцията ще продължи до средата на месец април, когато ще бъде направен анализ на резултатите, като по всяка вероятност ще продължим да изпълняваме този контрол. Акцията е във връзка с изпълнение на основния приоритет на МВР, а именно повишаване на пътната безопасност и намаляване на пътно-транспортната аварийност. Ние на всеки 15 септември виждаме ваши колеги, които са разположени така на подходите към учебните заведения. Тази година също имаше. До кога тогава продължи акцията и можем ли да кажем, че имаме положителен резултат като брой пътно-транспортни произшествия на пешеходни пътеки? Миналата година акцията продължи до края на месец октомври. Като мога да кажа, че има положителни резултати. От началото на годината до момента на пешеходни пътеки са настъпили само 5 пътно-транспортни произшествия, като 3 от тях са на територията на град Бургас. За миналата година е абсолютно същия брой, 5 броя само. Което ще рече, че не сме си взели като че ли поука водач. Да, може да се каже, но целта на акцията е да се обърне внимание на водачите, да бъдат предпазливи към уязвимите участници в движението, каквито са пешеходците. Тук говорим само за пътна безопасност, нали? Не говорим за другите опасности, които крият преминаващи автомобили с, да кажем, разпространение на наркотици или други противообществени появи. Тази акция е само по линията на пътна безопасност, но това не означава, че се извършва и другия контрол, за който когато споменахте. Тоест, комбинираме и засиленото полицейско присъствие. Можем ли да кажем малко статистика за това? Научихме ли се да пресичаме на пешеходните пътеки? Защото всеки един от нас вижда, че пътеката понякога на някой човек му се струва доста далеч и не иска да мине по нея. За месец януари тази година са санкционирани на територията на цялата Бургаска област около 300 пешеходци, а за месец февруари са около 161, което така се наблюдава намаляване на броя на санкционираните пешеходци, което така до някъде може, макар че периода е малък, да се направи извод, че стават по-дисциплинирани. Каква е санкцията за това, че не сме пресекли на пешеходна пътека? Нека припомним. 20 лева. Ако има ограждение от парапети или вериги, или не спазва сигналите на светофарната уредба, санкцията е 50 лева. Можем ли да кажем какво е най-честото оправдание? Защо не отиваме до пешеходната пътека? Далеч ни се струва, ще се изморим или просто ни е по-удобно да пресечем притичвайки? Обикновено казват, че бързат. Бързат за някъде, не уточняват за къде. Не уточняват за къде. В кои часове, да кажем, ще виждаме полицейско присъствие около учебните заведения, за да не се притесняват и родителите? Сутрин от около 7:15-30 до 8:30, когато започват учебните часове. И вечер около 16:30 до 17:30, когато обикновено е интензивно и автомобилното движение, както и пешеходното. А когато има смяна на смените по обед, между първа, втора смяна, знаем, има и училища, които използват една сграда, две училища?
отново има, но не е, нали, така активно, както в сутрешните и следобедните часове на денонощието. Благодаря ви за този разговор. Както разбрахте, колеги, полицейски служители на Пътна полиция могат да се видят вече в цялата Бургаска област около пешеходните пътеки, покрай училища и детски градини. Целта е да се акцентира върху вниманието на водачите, които да внимават с пресичащите деца и не само деца на пешеходните пътеки. Благодарим ти, Цеци, дано да има ефект наистина. В този смисъл да е успешна акцията. Ще продължим с